Кой открито пред всички предаде и продаде България? Не са политиците ни чужди агенти. Те го правят тайно. Направиха го футболните босове, собственици на отбори и футболните запалянковци, които ги подкрепят. Сега искат още по-крайни неща. В българския футбол да няма български футболисти. Представете ли си какво безумие? Запалянковци, вие не сте патриоти, не сте българи. И сте срам за България. Не бих отишъл да гледам матч, в който не играят само българи. Не бих отишъл на спортно състезание, в което играят чужденци. Защото това е пътя за унищожение на България. Ще изчезнат българите от футбола. След това от българските филми. Африканец и индиец ще играе в ремейка на Капитан Петко Войвода, като Капитан Петко Войвода. Или като Кана Спарух. Може да ви звучи смешно, но този път е минат на запад. И малката русалка вече не е русалка. Смяна на култура, смяна на интереси с чужди интереси и култура и чужденци е първата част от плана. След това започват да сменят населението. Същите тези футболни босове ще кажат: на българите им плащаме твърде много, ще вкараме чужденци от целия свят. От Африка, от Индия, от Пакистан, от Азия. И българите ще бъдем изтласкани. Ще станем малцинство, както са малцинство в много от европейските столици. Вижте какво става там. Насилие, убийства, кочина, изнасилвания. Това ли искате футболни фенове за България? Да изнасилват дъщерите ви. Същите, които са герои на терена ви. И за какво го направихте? За няколко гола повече. Толкова ли струват за вас България? Толкова ли струват за вас децата ви? Няколко гола повече. Представете ли си колко са ви оскотили? До какво ниско ниво са ви направили? Дори животните мислят за децата си повече от вас. Срам и позор сте. Нечовешко падение. Ако случайно се мислите за българи, докажете го. Пълен бойкот на мачове, в които не играят 100% българи. Няма да го направите, нали? Татуирали си Ботев и Левски, а викат за отбора на Африка. Срам и позор, срам и позор. И даже не осъзнават на какво ниво са паднали. Дано някога се освестят, но едва ли.